Ако търсите просторен дом, където за всеки да има стая, добре дошли в квартал Априлци, град Дряново. Играем на криеница, не можете да разберете в коя от трите спални съм се скрил. Вероятно съм се скрил в северната спалня. А може би съм и в детската стая. Тук винаги можете да скриете тъщата. Наистина не мога да се скрия от вас. Тук съм вече от 2 часа и никой не може да ме открие. Колкото и да се крия, не мога да скрия добрите оферти от вас. Писна ми да се крия, време е да пия. Жената каза, че ако се напия, чиниите ще трябва да измия. Мисля, че вече открихте най-добрата оферта в град Дряново. Очакваме ви!